Минаха се много дена хора, от когато не съм се виждал с вас. И днес ще пробваме лимони от Goldfarms. Това е или това? Това е или това? Абабука, бабука, чакай, абабука, бабука, хасницина, задника, крашка, шмарате, ефигия, гара, ге. Катя, малко мръзница, бабо, да премна да Това в друго видео. Това в друго видео. Това в друго видео. Сега пробваме зеленото. Ето тук сега ще ви оставя. Ето тук. Бутна ли вече? Хора, не ме сега времето, така че ще пробвайте за втора част и ме последвайте.